Здравейте, скъпи пътешественици! Привет от поредното място, на което ще ви водя на Коледен базар. Къде бяхме? Бяхме в Германия и във Франция. А сега ви казвам добре дошли от Нидерландия, Мастрихт. Хайде да разгледаме тукашния Коледен базар. Навярно се питате как може да стигнете до тук. Сега ще ви кажа. Един от най-лесните варианти е като си хванете самолет от София или Варна до Айндховен и от Айндховен може да ползвате автобус, влак или да си наемете кола. Най-лесно е да използвате железопътния транспорт. И нещо, което забравих да ви спомена. Мастрихт разполага със собствено летище, но за съжаление към момента не се изпълняват редовни полети от и до България. Коледния базар, а вече украсата на Мастрихт ни впечатлява. Мастрихт е известен и още като родния град на еврото. Градът е много оживен. Той през цялата година е така жив, но сега специално за коледния базар и коледните празници със сигурност посетителите са му се, ако не удвоили, поне са един път и половина повече от обикновено. Музиката витае във въздуха, а току-що се опитах да направя един лайв във Фейсбук, но за съжаление интернетът ми е много зле. Всичко това ще го видите в YouTube и ще ви го публикувам. Така че, хайде с нас на разходка и да видим какво ще ни предложи Мастрихт по време на коледните пазари. Пристигнахме, вече сме почти на входа. Обръщам камерата да ви покажа. От сега ви предупреждавам, ако не обичате тълпи, то това не е вашето място. Но, ако обичате празничната атмосфера, да видим пък дали си заслужава. Тук що влизаме. Хайде с нас да го обиколим.
Знам, че след Франция това ми е болна тема, ама и тук има тоалетни. Мисля, че французите трябва да научат нещо. Тук предлагат Райбкухен и Братвурст, като Братвурст е 8 евро, а Райбкухен парчето 7 евро. И тук предлагат пушена сьомга, както и в Германия, която ви показах. Цената е абсолютно същата, 9 евро е в хлебче. Това е нещо, което силно ви препоръчвам да опитате, защото е много вкусно. Предполагам, помните малката будка в Франция, която ви показах с шоколадови изделия, имитиращи инструменти. Тук също има, само че не са отцветени, всичко е цвят шоколада. Сега ще ви ги покажа. Има дървени изделия от маслинови дръвчета, които струват около една шпатула за готвене, дървена лъжица или шпатула струват по 9 евро бройката. Продължаваме напред. Порция пържени картофки струва 5 евро. Ако искате да се качите на Виенското колелото, което предлага наистина много красива гледка, билетът е 8 евро за възрастен и 6 евро за деца. Обичам коледна декорация и попаднах в магазин за такава. Ама да ви кажа откровенно, моето лично мнение е сякаш се изсипали един контейнер от Китай и са сложили едни страхотни цени, така че за мен това е малко разочароващо. Поне коледния базар тук предлага ледена парзалка за тези, които обичате да карате кънки. Аз съм голям фен и много се радвам на такива места. Ето още един китайски контейнер.
И така, скъпи мои пътешественици, аз си взех отново греено винце в типична чашка за коледните базари и да ви споделя цената за това удоволствие. Виното струва 4,50 и чашата е 3,50. Продавачката ми каза, че по принцип ако си купя само чаша е 4 евро, но ако си я купя с греяно вино, струва с 50 цента по-евтино. Какво да ви кажа? Още Мастрих е студентски град и често се чува и българска реч, защото има много студенти от България. Пазара е малък, не е нещо особено и ако идвате специално за коледния пазар в Мастрих, няма да се очаровате особено, или поне ако сте като мен, сте ходили много пазари. Не е нищо впечатляващо, но сам по себе си града е много красив и е много красиво украсен, така че коледното настроение е тук, така Мастрих е задължително място за посещение. Но коледния базар не е от най-добрите места или не е от най-добрите коледни базари в Европа, така да го нарека. Въпреки това, настроението е хубаво. Фън факт, в Нидерландия има повече колелета, отколкото коли. И затова има и такива табели, на места е забранено паркирането на колелета. Здравейте! Отново включвам се с силуета на Мастрихт и река Мас е пред нас. Градът е много красив и си заслужава, както ви казах, по всяко време на годината се посети. Сега ще обърна камерата отново към тази красива гледка и ще ви споделя един много интересен факт за река Мас. Името Мезозавър означава гущер от река Мас. Тоест, някога тук е имало мезозаври. Здравейте! Включвам се от камъния мост в Мастрих над река Мас. И тук, освен че има прекрасни гледки към нощен Мастрих и реката, искам да ви покажа, че това е вела алеята по средата. И какъв трафик има. Да не говоря за скоростта, с която се движат. Майстори са. Така че това е нещо типично. Сега ще пресечем. И ето река Мас. И днес има пълнолуние. А гледката е чудесна. Нашата разходка приключва. Аз със сигурност ще се върна отново тук. Тук идвам често. Но днешната цел беше коледния базар. И се надявам да съм била поне малко полезна. Ако е така, ударете по един лайк, абонирайте се за канала, ако подобно съдържание ви харесва. Аз съм Яна, изпращам ви поздрави от Нидерландия, казвам ви чао и до следващото видео.
over 80 of 75% was Champions League. Bal